И айде, започваме да играем. Ами, аз се обръщам, се обличам. Мързите да се преместиш дрехите от леглото. А какво? Мързите да се преместиш дрехите от леглото. Лодко да бе. Апи. Ти ли хапаш? Аз ли? Да. Япи. Знам ти игричките. Мамо, помниш на басейна, след като се върнахме от морето, онези пъпки, където са на крака ми, където бяха под краката ми. Моля? Какво казваш? Нали помниш, кога се връщахме от морето и на басейна, и ти гледаше крака ми отдолу и видя, че има пъпки някакви. Сега нямам. Аз ли? Мисля, че